Всяка година преди началото на март, българите си подаряват мартеници, преплетени конци, най-често червени и бели, с най-различна форма за здраве и щастие. На 1 март хората слагат мартеници на дрехите си и си пожелават здраве с думите «Честита Баба Марта». Това е хилядолетна българска традиция, която символизира края на зимата и идването на пролета. Баба Марта е любимата баба на всички българи. С непокорния си женски характер, тя създава непредвидени емоции през целия месец. Посрещането на Баба Марта се свързва с началото на пролета, с показването на първото кукиче в градината и, разбира се, с мартеничките. Традицията още гласи, че щастие и късмет носи получената като подарък мартеница. Затова всички ги окичват на роднините и приятелите си. Мартениците се свалят на деня, когато се появи първият щръкел или пойна птица. Тогава се правят пожелания за здраве и късмет, а конците се слагат на плодно дърво. Една от легендите за появата на мартеницата гласи: когато хан Аспарух победил византийските войници, написал писмо за победата си и го вързал за крака на една птица с бял конец. Докато летяла, птицата била забелязана от византийските войници, които стреляли по нея и я ранили. Въпреки че била ранена, тя пристигнала успешно в българския лагер, но белия конец станал червен от кръвта от раната. И оттам възникнала мартеницата, която се носи до днес. Екипът на радиотелевизия Царевът ви пожелава пролетно настроение, много усмивки, здраве и цяла седмица без напрежение.